Включваме се в предаването Шесто чувство на DSTV, където попадаме на познатата ни от Езо ТВ Евелина Лютова. Да видим какво ще се случи в тази спокойна нощ. Всеки, който се обади на телефона... Ало, здравейте. Не мога да дишам. Ало. Не мога да дишам. Помогнете ми. Нищо чудно тази зрителка да се задушава от сметките за телефон. На лекар. Не мога. Искам да се успокоите. Искам да ми кажете. Това само е магия. Ами, според мен това е астма. Няма значение дали е магия или астма. Евелина може да излекува всичко. Ходихте ли на лекар носи гърло? Изследванията какво показаха? Ами казват, че имам някаква алергия, ама аз не мога. Писна ми. Така, не можете да дишате спокойно, но това нещо ще направя аз като корекция. Само гледайте, съсредоточете се в момента. Вие сте магиосник. Хайде, бе! Мога да дишам. Много ви благодаря. Готово. И да се чудиш на зрителката Оскар ли да дадеш или на Евелина Лютова Нобелова награда за медицина. Вие сте магиосник. Мога да дишам. Много ви благодаря. Готово. Какво е положението сега? Успокоихте ли се наистина? Да, мога да дишам. Много ви благодаря. Много се радвам. Много се радвам. Благодаря ви, лека вечер. Дишайте спокойно, задава се следващия зрител. Има ли някакъв дискомфорт във вашето тяло и колко е по десетобалната система? 0 е никакво. Значи, имам дискомфорт с стомашния тракт. Да, 7 по десетобалната система. Стомах 7. Това е много неприятно. Проблемите в стомашния тракт винаги са били много неприятни, особено за този, който ще чисти тоалетната. Искам в момента да сложите двете си ръце тук и да дишате дълбоко. Това дишане не предвещава нищо добро. Ще пръдна. Готово? Ще пръдна. Добре. Ще пръдна. Десно. Чудесно! Добре, че не е в студиото. Ще пръдна. Готово? Ще пръдна. Добре. Ще пръдна. Чудесно. Много ви моля, кажете ми сега, има ли намаляване на дискомфорта? Не знам дали е намалял дискомфорта, но радиационният фон със сигурност се е повишил. Доколкото разбирам, е прекъснала връзката. Как няма да прекъсне? Човекът беше пред избухване. Ще пръдна. Чудесно. На бас, че на този зрител, освен сметката за телефон, ще му набъбне и сметката за газ.